Това, което искам да, да ви обърна внимание, специалният акцент на конференцията, именно устойчиво развитие и инвестиционни проекти. Защо всъщност се обърнахме върху тази, се обърнахме на този акцент и на тази тема? Смятаме, че пика и бума на строителството в България, огромният интерес на инвеститорите към дестинацията България във всички сегменти, всъщност създаде доста интересни, доста качествени проекти и същевременно създаде среда, която по никакъв начин не ни прави много щастливи от това, което ни дава като качество на живот, като качествено обитаване. Смятаме, че преди явното съживяване на пазара, което предстои, трябва да направим един сериозен анализ на това, което ни се случи през последните 20 години, това, което съпровождаше пазара на недвижими имоти и това, което съпровождаше пазара на инвестиционни проекти в България. До какво доведе този голям интерес? Какво означава качество на проектите, качество на средата? Какви са ангажиментите на всеки един участник на този пазар от тук нататък, така че да можем наистина да създадем една устойчива европейска среда и да се възползваме наистина устойчиво и последователно с трайния интерес, който вече се забелязва и който отново се събужда към българския пазар на недвижими имоти. Това, този акцент беше и причината да поканим като стратегически партньор Българския съвет за устойчиво развитие, като целта е наистина да обединим около каузата устойчиво развитие всички участници в тези важни процеси в България.